ли само един въпрос, виждам, че очи заболи ръката, за да можем да продължим работата си. Ами аз имам повече въпроси, ще задам един, ще съм ви благодарна след това да ми дадете пак думата, защото разбирам, че вие имате работа. Ние тук сме взели от работата си, за да сме при вас. Уважаваме правилата, въпреки че те се променят, но не получаваме думата. Затова имам един въпрос към всички общински съветници, които са част от тази комисия. Преди малко вие гласувахте отново да не се разгледа нашето искане пасищата на селото да бъдат върнати в защитения слой, постоянно затревени площи. Никой не се обосновава. Единствено до сега хората, които са изказали някакво мнение, са господин Бранков и господин Симеонов, което оставя впечатлението, че никой друг от вас няма никакво отношение към това и гласувате каквото гласуват те. Затова бих помолила госпожа Маджарова да ни даде своето становище по темата с нашите пасища. Каква е причината те да не могат да бъдат върнати обратно в своя постоянно затревени площи? С удоволствие ще ви отговоря. Благодаря. По микрофона, ако може да става микрофония. По принцип, разгледайки вашето искане многократно, не смятам, че има нужда от толкова много пасища, при положение, че разгледайки сме видяли, че Богдани има най-много пасища, живея на гара Елин Пелин. На мен също не ми харесва прекаленото минаване на тирове, на камиони. Има страшно много такива логистични бази и при нас също е претоварено, но за сметка на едното, естествено, получаваме и другото. За да има работа и работни места, трябва да има логистични бази. На нас на гарата също не ни харесва. Ние също правихме многократно подписки, викахме апи за моста, предполагам сте запознати. Нормално е едно нещо да се решим, за да може. В случая не мисля, че ви решаваме от нещо, което е много. Просто не сме го решили така. Тоест, дали има много пасища? Това искате да кажете? Не, казах, че има най-много от всички населени места. Ние не ви лишаваме от тях. В момента се превръща в дебат, вие просто имате на един въпрос. Благодаря. Някой друг от вас дали има становище, господин Илиев, вие бихте ли споделили вашето основание? Различно от в Богдани има много пасища. Господин Илиев, след вас прекратяваме разговора. Не, аз не мога да влизам в дебата с благодаря. Само, да, разбира се, господин Симеонов, само едно изречение. Още повече, предвид новото предложение, което се внесе, мисля, че този дебат вече става на излишен. Господин Симеонов. Госпожо председател, уважаеми госпожи и господа, много дълги, десетки път сме водили този разговор. Аз затова за пореден път не искам да влизам в детайли, но това, което се случва за пореден път, показва, че няма никаква чуваемост, нито разбираемост. Тук по един и друг, вие също не знаете колко декара са пасищата на Свободания, знаете ли? Колко? 200 декара. Всичките пасища в землището на Свободания. Всичките пасища в село Богдания, знаете ли колко се ви питам? Защото вие се борите за нещо, което дори не знаете. Не питаме. Аз сега питам, не са и толкова. Питам я Вяра, какъв се... 200 декара са достъпни пасища за паша на животните. Не са толкова, госпожо Младенова. Вие сте си подготвила, даже вие си имате нещо, което сте си го навила на пръсти и го развивате. Но вие дори не знаете, дори сте запознати колко пасища има. Пасищата в село Богдания са 3661 декара, 846 квадратни метра. Най-много пасища в всички землища на община Елин Пелин са в село Богдания пропорционално. Това, което ние правим, по никакъв начин не кореспондира с намаляването на землищата. А както и преди ви казах, с мой подпис сме актували над 13 000 декара пасища. И това по никакъв начин не нарушава общия брой на пасищата, напротив, ние сме ги увеличили многократно. И това, което правим, ако вие дори не сте си направили труда да погледнете това, което е като предложение, то е до селскостопанския двор. И знаете много добре, че тук
цялостната концепция е за създаване на предпоставки на млади семейства, най-вече медицински лица, които да дойдат, да получат жилище, да получат земя и за сметка на това да работят в нашата болница, защото ние нямаме да решаваме много проблеми и много въпроси. Ако ще се подигравате, това е цялото ви отношение с подигравка. Вие никога не се вслушахте в това, което ние говорим. Никога. Абсолютно никога. Това е истината. Това, което е отпред, което са тези въпроси 200 декара и които се оказва, че се заливаваме на площ, ние съвсем естествено сме ги оставили в формат, който да бъде развит като зелена площ, като парково пространство. Имотите, които ще предстои, и то пак казвам с целева, смислена стратегия, са след селскостопанския двор, който дори е много далеч от селото. И още повече искам да ви кажа, че ние освен за село Богданлия се грижим за още 18 населени места. И всичкото това е в един общ контекст. Не може едните да живеят за сметка на претоварването или на влошаването на качеството на живот на другите. И тук ние предвиждаме само жилищно строителство. По никакъв начин не ощетяваме животните, по никакъв начин намаляме броя на пасищата. А сме ги увеличили, още веднъж повтарям, с 13 000 декара, над 13 000 декара. Така че всичко, което вие говорите, просто не кореспондира с истината. Нещата, които са допуснати по някакъв начин като грешки, чисто административни, сме ги изчистили още много отдавна. И това, което вие правите в момента, то е просто, аз се надявам медията, която сте извикали, да отрази обективно състоянието. Да не усмива нашата работа нещо обективно, да заснеме, да снима и да види какво ние правим. И нека да ви кажа, че разходите, които са необходими за покриването на село Богданлия, реално ги прави по никакъв начин с възможност да оцелеят в съвременния свят. Ние искаме да модернизираме, искаме да ставаме предпоставки за раждаемост на повече деца, да открием детски градини. В същия момент вие излизате. Тази подигравка е поредната, която изтърпява, но съм с уважение към своята работа и положението на колегите и тяхната отговорност, така че не го приемам на сериозно, но ви казвам, ако вие имате, и това сме водили разговори с вас, и Васил, който сега преди малко също гласува въздържал, той беше на този разговор, който вие записахте пред общината, в който вие казвате, ние сме съгласни да изговорим откъде се започне, да не е пред самото село. Така ли беше, господин Цветков? Така беше. Това, което ние сме направили, винаги било адекватно и винаги сме се слушали. Няма момент, в който не сме слушали. Но вашето, то е толкова преднамерено, че в един момент то е продиктувано от съвсем други подбуди, а не от защита на, защото пасищата ви казвам, те са пъти повече. И това, което вие казвате, е несъстоятелно. Това е, госпожо председател, но нека и той да говори не за друго. Не, само един въпрос за тия, къде говорите за 3600 декара. Къде ги говорите? Това са в недопустим слой. Няма как, това вече е гора. Не става за паш. И никой няма да ви позволи това да се изчисти. Това абсолютно не е вярно, господине. Хубаво, че се записа, защото абсолютно не е вярно. Това, което е факта, и ви моля да ме провокирате и да ми опонирате, но това, което е факта, че тези самозалесили се, нека така да кажем, терени, не са изгодни на селскостопанските фирми, защото самия факт, че трябва да бъдат почистени, ще струва хикс лева и то не е малко за почистване на тези терени. Но искам да ви кажа, че самозалесяването ще ви позволиме да бъде, ето аз ви заявявам, че ще ви бъде позволено всичко, което е в пасища, да бъде, ако вие имате желание, да ги почистите и да ги вземете всичките. И знаете, че ние до сега чистихме тези пасища, дето вие искате да ги застроите. Отиват парите на вярата. Изчакайте. Добре, няма никакъв проблем за чистене. Издавате ми документ, че мога да се режи. Заповядайте още утре сутрин. Значи имате право до 5 см да режете. Нали? Заповядайте още утре сутрин. Няма как да стига, нали това го правя. Добре, господин, ето, нали тук ни записват, заповядайте утре сутрин и всичките тези документи, които са ви необходими, за да почистите не до 5 см. Не ви е правилна информацията, не ви обвинявам, че не сте запознат, а ви казвам, заповядайте, ако искате в целия екип, ако искате само с жена ви, с който пожелаете, елате, разрешението за всички тези площи, които са се самозалесили, ще ви бъдат издадени. Включително този дървен материал може да го ползвате по един или друг начин, дали за чипс, дали за социални някакви, каквито и да е други нужди. Може да го мулчирате, може да го направите каквото прецените. Но ви казвам, село Богданлия има най-много пасища и моля наистина да го обезат цялото, не да изрязват някои от изказванията и да ги наслагат.
Имаме 3600 декара в самото село и над 13 000 декара, които ние сме актували. И съм готов след това да отговоря на медиите, да излезем да не пречиме на работа на комисията, да отговоря абсолютно всички въпроси, че ние не се стремим да бетонираме зелени площи, а напротив, ние се стремим да развиваме една среда, в която имаме изключително много разнородни потребности. И тук, в това село, използваме една от възможностите да направим селото по-голямо, с надежда там да построим детска градина, да създадем предпоставки да бъдат нови семейства, които да са с конкретно образование, което да бъде като еквивалент на тяхната работа, за да дойдат в нашата болница и много други инструменти, социални привилегии и преференции, които ние се опитваме да създадем с нашата земя на всички нас, така че всички едни села да имат своето добруване. И ако вие говорите за зелени площи, искам да ви кажа, че има други населени места, в които знам, че ходите и там да провокирате да започват да стават протести срещу система за компостиране, за депо за отпадъци. Къде да отидат? Вас не ви интересува. Искате само да протестирате. Протестирате. Но искам да ви кажа, че целият ваш живот вие не се интересувате от изнасянето на вашия боклук пред вас и слагането в колата за боклук, какво се случва с него, къде отива, колко струва реално на общината. Защото искам да ви кажа, че реално вие, всички ние като потребители плащаме една сума, която е 10 пъти по-малка от реалната стойност. И всички тези проблеми ние трябва да ги решаваме. И тази провокация към всеки един от нас не е необходима, защото ние не се стремим по никакъв начин да нарушим качеството на живот на някой, а напротив, да създадем предпоставки за всяко едно от населените места да се развива и тук няма нищо, нито производство, мъжно, има къщи, има терени, които са след селското стопанство, които ние се стремиме да създадем предпоставка, още веднъж да казвам, да създадем предпоставка да дойдат нови семейства, които да бъдат с конкретно образование, които да покрият тези необходими точки, най-вече здравеопазването, което знаете, че в съвремето на най-големия бич ние нямаме кадри. И ние трябва по всевъзможен начин да използваме всичко, което имаме налично, да го използваме така, че да подобриме качеството на живота на цялата община. Слушай, само за водата. Точно тук е моментът да отговорите за водата. Вие обещахте за водата, откъде ще дойде за тези хора, дето ще дойдат. За детските градини. За да ви отговаря, господине, да. Днес, буквално днес, за да не си мислите, че ви... Буквално днес, защото пуснахме запитване до някои фирми. Буквално днес на бюрото ми мина, още утре може да дойдете, фирмата, която ще направи 2 сондажа. Едното е долу при вас, за да се реши проблема между Доганово и Богдания, и втория за Нови хан да направим сондаж до гробищата, защото там няма. Така че буквално сега ще ви подведа, ако кажа конкретно кога ще започне сондажа, но бъдете сигурни, че в рамките на 1 месец, да не, нали, защото всичко се случва, нали, да не стане, че нещо лъжане, аз съм го предвижил този въпрос. Още когато сме говорили. Опитал съм до всички фирми, но имате преди, че тези сондажи, които са по-дълбоките, имат необходимост от по-специфично оборудване, което нашите сондажи нямат и е по-скъпо. И сме намерили, ще ви покажа. И въпреки, че дори е по-скъпо, ще видите дали има някаква по-добра цена в България, тази, която аз съм намерил. Заповядайте и вие утре да ви покажа, за да сте уверен, че всяко едно нещо, което вие сте поставили като въпрос, аз се опитвам да намеря неговото решение, и то не решение просто е така, а най-доброто възможно решение. Защото моя стремеж и на моя екип е всеки един лев от малкото данъци, които влизат в тази община, да постигнем ефект за 2 и повече лева. И ние го правим. И към мен още веднъж от селото, защото няколко пъти се сърда, че го давам този пример. В селото ние от имотите взимаме на годишна база 3600 лева данъци. Само уличното осветление до април месец този ресурс се изчерпва. Въпреки всичко, ние се стремим да поддържаме и улици, и вода, и сондажи, и всичко останало. И разберете, много е трудно с тези малко средства ние да постигаме, защото изискванията на съвременния човек към качеството на живота са много високи. И ние трябва да използваме всичко, което ни е налично, за да направим възможно да покрием тези очаквания от хората. Кажете. 2 въпроса от мен, господин Симеонов. Твърдите, че в село Богдания има най-много пасища, 3600 декара. Пропорционално. Можете ли да обясните тогава официалното становище на вашата администрация, че в село Богдания има недостиг на пасища за животновъдството и противоречието, че докато има такъв недостиг, вие нямате право да изваждате от своя постоянно затревени площи и също така нямате право да прехвърляте, да сменяте предназначението. И втория ми въпрос е кога ще свикате общо събрание на населението, за което сте осъден. Благодаря ви. Да. На първия въпрос мога да отговоря с това,
това, което каза господин от фермата. Факт е, че голяма част от тези пасища, които са документално пасища, са самозалесили се и то най-вече с такава издънква хръстовидна, но има и дървета, които са по-големи, той е абсолютно прав, по-големи растения, за които си има законов норматив, с който ние издаваме съответните решения. Те могат да бъдат отстранявани, но не наведнъж и на куп, а просто по няколко бройки месец, т.е. по етапа. Това нещо ние ще го решим нормативно. Така че на този отговор ви казвам, голяма част от тези пасища в момента не стават за пасища, но те по документи са пасища и трябва да се използват като такива. И затова животновъдите взимат субсидии, защото те ги поддържат във форма, норма, в която могат да получат субсидии. Когато се направи снимка от поземната комисия от Google Maps, се види, че този терен, който те така наречено очертават, за да вземат субсидиите, се види, че е самозалесен, те нямат право да взимат субсидии. И с това те трябва да бъдат почистени. Още утре, ако господина е наистина добронамерен и дойде да го реши този въпрос, ще видите, че ще тръгне в тази посока. Другото нещо, което ми задавате като въпроси, толкова много търпите на това, че съм осъден, искам да ви кажа, че моя екип от юристи е направил необходимото да свика това събрание, което няма абсолютно нищо против, защото ние вече правихме едно такова събрание, нищо ще не беше официално свикано, на което сме дошли в момент. Това, което получих като информация, е, че за да се свика това събрание, мисля, че нещо трябваше от ГРАО да се... има една флашка, която е в съда. Това всичко го има също документално. Имате ли го някъде тук? Само питам, имате ли го? Да или не тук? Да, в момента писмото, което съм изготвил към съда е пред мен. Да, значи тази флашка трябва да се върне. Обяснявам ви за нормативи, защото имате предвид, че всичко, което ние правим, не може да го правим просто е така своеволно, защото искаме да реагираме максимално бързо. Когато получим тази флашка с вашата подписка и всичко останало, ние сме длъжни да го дадем на ГРАО, националната главна дирекция ГРАО. И главна дирекция ГРАО трябва да ни отговори в срока, в който аз не мога да ви кажа колко ще бъде, дали тези хора отговарят на условията да свикаме това събрание. Защото това е съдебното разпореждане. Не възразявам на такова събрание. Аз съм идвал и съм мислил, че това е въпрос, но няма и тази чуваемост, тази разбираемост, за която и вие претендирахте пред общината, когато бяхме с Цветков и казахте, да, може, нека да започнем, да не отпред. Ние сме се образили изцяло с вас. Няколко пъти ви го показваме и вие въобще пак същото не. Няма. Не е така. Нито искаме да бетонираме, нито искаме да асфалтираме. Ние искаме да имаме възможност да дойдат повече семейства и да решим проблемите, които по един или друг начин, ако не бъдат решени, нашата община няма да е толкова атрактивна за живеене. И най-важният въпрос е здравеопазването. И това, което ние сме измислили като екип в годините, е, че тези имоти може да ги дадем като еквивалент за този труд, който не може да бъде овъзмезден с високи заплати и затова трябва да има някакъв еквивалент, с който да им по някакъв начин да им дадем този еквивалент. Това е истината. А вие, ако искате всеки един да вземе отношение, никой не може да има тази информация, която аз имам, защото аз го работя това буквално 24 часа 7 дена в седмицата. И колегите, аз им обяснявам доколко и къде и заедно взимаме решенията. И не възразявам абсолютно медиите да заснемат, да видят, да ми кажат къде и какво нарушаваме. Отговорих на въпроса за пасищата, защо са с недостиг. Отговорих колко пасища съм подписал с собствената си ръка, собственоръчно. Над 13 000 декара, повтарям го за медиите още веднъж. Над 13 000 декара. А става въпрос за ни 90 декара и няколко, които са в... И те са в концепция, забележете. Тук не говорим за административен акт, говорим за концепция. За концепция. И тази концепция е не само в вашето населено място, то е във всички населени места. И единствено от вас се получава една изкровяване, едно нагнетяване на напрежение, което не е срещу жителите на село Богданлия, а то е единствено с цел да подобриме средата на абсолютно всички нас. И всеки един от нас трябва да знае, че няма само позитиви. И аз, за жалост, съм чувал, че примерно вие не искате да се прави нищо пред вас, защото сте първа къща и не искате никой да ви закрива гледката, но ние не се стремим да ви закрием гледката, а да създадем инструмент и социални привилегии и преференции, с които да привлечем грамотни хора, които да покрият жизненно важни за всички нас отрасли, каквото е здравеопазването. Господин кмете, това никога не сме го казвали. Никога. Напротив, господин. Ако обичате. Ако интервюта ще продължавате да се провеждат, много ви моля, в друго време и на друго място,
разбра се за общото събрание, там, когато бъде организирано, ще си кажете всичките тия неща. Има ново предложение, което трябва да се прегледа. Много ви моля да продължим работата на комисията. Мисля, че и гостите от Богданлия вече трябва да се наясно, че освен частни има и общи интереси и трябва да се решават и двата вида интереси. Ние само се сме нещо сме наясно. Значи институцията на омбудсмана вие не я признавате за нищо. Вие признавате само омбудсмана си е изказал мнението и ние го приехме. Приехте го, браво на вас. Но вие сте царе. Ева ви права. И по турско е било така да знаете. Така продължава работата на комисията. Сега ви кажа. Продължете си комисията и ще чакаме мнение. Аз ще дойда, няма проблем. Дадете първо училището, да видим тогава. Да се покараме децата и децата. Училището къде е затворено от 60 години? Кой е това? Ще го взема.